хора, аз съм Джерезър БГ, вие сте с трети епизод на Clash Royale. За днес, както обещах, лична втора арена с 410 купи и малък чест опенинг, както и имаме вече Baby Dragon, хора. Купихме го. Хора, може да не събираме за Legendary Chest, може да правя покупки за играта, да купувам джемове, пари, но както да е, това няма значение. Да, нека да започнем с специален контент честове. Това изгорява. Така, намалихме малко музиката. Арчери, между другото, отключихме миньони и Найт. Така, и това има още един чест. Отключихме скелетчета и отново арчери ни даде. Така, един силвър чест, Арус, Найт и Giant. Добре. Сега, тук в шопа можем да вземем един гоблин и да ги апгрейднем на левел 4. Така и направихме. И малко бомба да ще изкупим, хора. И ще ги апгрейднем на левел 4 също. Така. Миньони и скелетчето отключихме, хора. Така, ще пуснем този чест тук да се отваря и нека да започнем. Днес ще съберем краун честа. Така, бомба. Играме ги Baby Dragon. Така, хора, направихме го комбо. Тук можем да сложим един Giant спокойно. Така, 3 скелетчета остава зад гърба на Giant, но ще се измъкне всеки момент. Не, то умря. Напишете ми в коментарите, ако искате да направя чалендж за рандом дек, който вие ми казвате, или аз на рандом карти правя, които не са нагласени, просто рандом карти. Но да, напишете ми в коментарите. Baby Dragon не умря, всичко умря. Така, скелетен армия, чакаме Giant. Спер гоблините. Ти убиха. Да има Baby Dragon на втори левел. Не бека от нея. Стигате, пак се тронахме, хора. Giant отиде на скоро дефне. Мразя като няма елексир. Всеки мрази. Какво ще прави? Това е играта. И защо винаги там трябва да слагаш фаербол, бе? Дайте се и на гадния. Ари да стига да откъде го? Къде се не знае на гадняра? Гадняра да ти се не знае. Гадняра да ти се не знае. Сега си взех кулата за наказание. Гадно. Нещастно. Така, хора, имаме невероятен шанс да го бием. Giant-а ни се засува. Да удря още веднъж. Нека получи. Бихме го, хора, бихме го, хора. Казваме му GG. Това е. И така, ще съберем краун честа. Сега искам да направя една промяна. Мини пека ще сложим на мястото на
Ай на гоблини. Така. Продължаваме, хора. О, мини-пеката започна хубаво да бие демидж. Това много ми харесва. Този има принц. Обезвреден. Принцът му. Кулата му е дръмната. Така. Ще му пуснем Валкирия. Така. Сложим Аус. Един Giant тук. Така. Така, хора. Само ще чакаме. Някой да се защитаваме. Направо ще го решим. Кинг Тауъра. Този бомбър създава проблеми, но както виждате как се бие демидж толкова бързо. Даже той не успее кулата ни да вземе. Ние го взехме направо на 3 хора. И продължаваме уверено напред към трета арена. $470 купи. А на нас ни трябват 800 хора. Може би този клип ще е малко по-дълъг. Не знам. Може да ричнем трета арена. Не знам, може да. Ще видим. Всеки случай го играем. Като няма да ударим него. Сега Найта. И той ще умре. Това е много глупав ход. От страна на противника ми да играе по този начин. Нали са противници слаби? Така че сега чакаме Валкирия. Да обезвредим неговата Валкирия. Така, ето как ще сложим Валкирията. Така. Така демидж. Неговата е на първи левел. Ето на втори. С комбинация от бомба. Ужас. И тъй като успя да убие Валкирията. Но нашия бомбър ще вземе демидж на кулата. И той никак не е малко, около 10 демидж. Сега мини-пеката ще смаже арчера. И ще се пъчи към кулата, където го чака Найта. Найта успя да убие мини-пеката. Така, хора, ще пуснем Baby Dragon и Skeleton Army. И един бомбър. Ако имаме еликсир за бомбър, не, бомбър е тук, ще го пуснем, хора. Да се опитаме да вземем другата кола. Това играе Лайтинг. Това беше интересен ход. Но сега, мини-пека. Така. Неговата мини-пека спечели, защото първо е на втори левел. И има подкрепата от Арчер Тауърите. Ще набим демидж на кулата, на всичко изобщо. И ще направим комбото. Само да не пусне Валкирия. Отново лайтинг, хора. Отново лайтинг, но това е без значение, защото ние отново ще вземем кулата. Без проблеми. 3-0. Продължаваме уверено към трета арена, хора. Така. Може би ако в този епизод не ричнем трета арена, преди да започне другия, ще рична трета и малко от нея, за да ни е по-лесно да ричнем четвърта, след което. Така. Мини-пеката ще набие ужасно много демидж на кулата. Ако не може и да я убие, точно така. Ама не. Не точно. Да ще убием всички гоблини, да остане само Giant евокирата на бойното поле.
И евентуално Гоблин Барел, много бързо ще бъде обезреден. Така, и кулата му, вече казваме ранно чао. И кулата му. Ето сега, бомбара ще метне бомбичката си, убива мини-пеката и няма да казваме чао все още, хора. Играем Baby Dragon и Giant. Така, най-та ни наби 2 пъти. Два гоблина сега ще умрат. Ето сега мини-пека. Мини-пеката. Така, Валкирия. Така, Валкирията ще ударя около 5 пъти. 2, 3, 4, 5. Да, точно 5 пъти удря Валкирията. Baby Dragon. Много играем Baby Dragon. И да, казваме начало на колата, хора. Отново 3-0 го бием. Отново много сме ориентирани в действията си. Съответно събрахме Crown Chest. Така, отваряме Crown Chest, да видим какво може да ни се падне интересно. 2 джема, 400 колко гол бяха. Archery 3, Tombstone Unlock и сега трябва да има Epic. Не. Има Spear Goblin. Успяхме да отключим Stonehola. И сега ще апдейтнем Spear Goblin. Тук трябва да имаме нещо. Апдейтнахме Spear Goblin. И... да, апдейтнахме Spear Goblin. Ще играем още батъл. Arrow. Сега, Valkyria. Оу, това е много опасно, хора. Този матч може да е много напрегнат. Той има Принц, Найт и мини-пека на 4 левел. Това е... Едва умира Найта, хора. Мини-пеката много лесно, много трудно умира. Този е ричвал по-горна арена, хора, със сигурност съм убеден в това. Няма да се правим без битка, хора. Тази битка обаче ще е много тежка. Така. Пускаме на мини-пека и тук. Оп. Мисля, че мини-пеката е по-силен. Принца е по-силен. Не успяхме да убием принца. Иначе ще направим така. Само да ни играе Роуз. Чери не е толкова фатално. Защото почти му взехме кулата, хора. Какъв обрат в матча и може би ето сега. Така. Играем мускетьор. Слагаме една мини-пека. Да отвличат вниманието на Найта и да го убие. Така. Сега. Мини-пека също мини-пека. Неговата мини-пека спечели, защото 3 левела го превъзхожда. Така, ние пък ще пуснем Baby Dragon. Така, и кулата му отиде. И така, веднага Giant от другата страна. Скелетен армия тук. Ще убия мускетарката. Добре. Играем бомбър. Принца просто смаза бомбъра като филика. От 2-0. Такова е на брат матча. Направихме, хора. Можем и на 3-0 да го вземем.
персонализи нашата кола. Но ние продължаваме да пресираме по феноменален начин. И хора, не успяхме да вземем на 3. Само да ни вземат нашите, няма да вземат. Така, успяхме да спечелим, хора. Спечелихме с 2 на 1. И това ще е всичко за този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, се абонирайте за канала ми и ударете по един лайк и ще се видим в следващия.